взима това, ще взима диван. Всички, които направи това, аз ще определя. Ето я, супер копата. Тате, не мисля, че... Добра идея. Патрик има рожден ден. Нека всички да не мислим. Не мислете и празнувайте. Поръчки. Изглежда, че ще сме само ние. Вас пък кой ви е пуснал? Вземете да се... Здравей, дошли сте да празнуваме рождения му ден. Не ме е грижа за какво сте дошли до тук. Излезте! Леле, дали не написах грешния адрес? Листчето би трябвало да е у мен. Не го намирам. Аз също не го намирам. Нито пък аз. Съберете глупавите си пари и се махайте! Нямам време за вас! Пунктон, глобата от хигиенния инспектор. Да, знам. Гоня ги, за да успея да си довърша работа. Ти им организираш парти. Те ти плащат. А ти пък на инспектора. Like и subscribe.